Не, ето ги, сменил ги е повечето. Ужас. Маса народ е сменил. Като гледам. Пробвайте, бийте. Сега както и терена е такъв мокър, знаеш как се ползва топката да бие, тук далече да пробват. Караме с това, че да пробваме за един път. Когато се кара за един път да пробва. Има шанс. Айде бе! Коя ти лютеницата? Какво правиш бе? Какво правиш бе, човек? Това е несериозно. Диего е играл? Да. Но той сега го вкара. Вкара поне 4 човека. Не съм ги преброила. Хайде бе, Диего, какво чакаше бе, човек? Абе, Петя, моля да бързаш така. Сам. Давай, Миро! Фръкна кората на някой. Гледай. Айди, Никола. Бог ще дай.
Или там ще седи доктор. Той ще седи там. Нали там? Идва. Да. Той е пуснал и другия вратар. Има ли нещо да се наметне? Той къвърви като... Има яке в събликалнята. Да ти да го вземе тогава да игра. Кай да отида да си вземе якито, не да... Така ще настине... като е мокър. За кой забиваш тук? Това е 100 човека тук, да обърна на другата страна. Бобо, иди си вземи нещо отгоре са намитни. Бобо, вземи си нещо отгоре са намитни. Ти махаш, ама утре ще дигнеш температура. Майко. Давай, Никола! Давай! Абе, не така, бе, човек! Не направя. Ей там, нали, като я удариш с глава и после изсмет трябваше да я вкара. И аз уж залегнах за нея, в смисъл да не преча. И глеза не ми се обърна, чакай и тук ми барна кръка. Аз затова не мога да бягам второто по време, знаеш как бъде по ужас. По второ по време ти не пътва. Първо да е, обърках се. Накрая. Ами виж, що сте тук, ако въвикни. Няма, не може да влизаш, това е зоналната. Ще изляза ли се? Вземи нещо, нямаше горе шинак, така ще се... Вътре се облекаваме, аз съм там отива. И си може... Сега, как се се? Да. Об засада. Да. Фигово беше простия. Той беше излезъл бело. Той ночи не го срещнаха. Аз съм викам, ще стисна зъби, нищо няма, като ми пресада доктор, в началото беше добре, за Замразил ти го. и после като се махна студент. Да, бе, аз те за Кристина. От мен, на твоята мъча още не беше. Баба, ако се обличаш, после ела тука. Обличи се, ела това. Абе, какво правиш, бе, човек? Пробвай праски от там. Дай яйца ще стане. Трябва да я бият горе. Горе бива на някой. Абе, защо Беркан, бе? Защо Беркан? Беркан това. Иначе той ги върти иначе. Що не е Беркан? Беркан. Саш Фен.
Гледай, Бог му вика да я взима, той остави на... Ако оцели, мисля, че е вътре. Какво правите, бе? Той отвътре е искал. Лидера беше хубав, той е вратар. Как така ще проиграят? Абе не там, бе, Давид! Блин, как го връща. Само ги спират.
Давай, Давид! Закъсняваш, ница бориш. Нищо, айде! Този път опита! Добре, айде! Опита, бе! Абе, Петьо! Ще върват напред, защото няма кой. Просто са покъртителни понякога, гледай. Засада. То целият отбор сменира. Какво правиш, бе, човек? Това е... Засада. На кой? Бобо, нали ще няма да правят смени? Не, каза, че не може да ги върне. Не може. Как ще се играе? Ми как се навираш в него? Как да играй? Наврял се в Миро и как Миро да подаде на някой? Айде, отиди.
Давай! Чизи. Браво! Браво, Тедо! Гледай, не могат даже и да го таковат. Гледай. Гледай, пак го таковаха. Гледай, и Давид и него. И Овен и Давид. И двамата. Давай, Миро! Давай! Той е гол, така или иначе. Не им ли зачети гола? Картон да е да. Да отида на голинята да гледа, не там. Не там. Аз трябва да им казвам.
копчетата. Айде бе, Будов. Гледай, гледай, какво правите, бе? Защита! Ти удар направо. Гледай, какво правите, бе? Те, защо им я даваш, бе? Те, виж, че... Гледай, гледай. Не назад, бе, не назад, бе, не назад, като имаш пространство. Гледай, какво правите? После, що тренера се ядосвал. Как няма да се ядосва? Как спреш, че да... Не, влизаш наскоро с топката. Какво правиш? Върна ли се да жълт картон на вратаря червен? Да. Сядай, сядай, после ще го наложим. Защото сигурно се опитваш да играеш за топката, сигурно за това го да играеш. Ма няма значение, това е чиста глава, така. Топка, не топка. Сане, усевя, бе. Давай, Мира! Пайде. Ей! Бати късмет. Ме там, ако имаше някой. Много закъснява, той седи до последно тъча. Знаеш как ме ят, мамо, не го ме ят. Знам, че тая ята се чуда, що накрая на първото полувреме ни тичаше като в началото. Аз му казах на тренер, нали, не мога аз. Защото Пенко, нали знаеш, мен ще ме погледне, защото не стискам зъби. Ама аз се пробвам да видиш. Отидох да му пръсва доктора, пробвам се, не нищо. Майко, давай! Гледай, на кой подаваш пак там? Мамо, къде да даде иначе? Къде? На кой? Не, той е хубаво, да изчисти по-силно. Ми да, защото можеше да я засече. Или са чисти като хората, или...
Или какво да го остави да вкара? Не. Чистина, чисто силно. То ако беше малко по-бърз, можеше да я вземе. Направо. Ако не беше мокро по-скоро. Ай, долу, обърне, долу. Ай, по-бързо, долу дай, бе, майна. За какво чакаш? Сега чакай. Не, че кажа честно, по-добре, че я задържа тогава му я даде. Да, Не. Това не чува пак. Не, чичо сушено. той първо щеше да я даде, да я сече малко по-напред, да даде на скорост да влезе. Не да може на Той кръвта. няма да влезе на скорост. Няма скорост, няма нищо. Това не чува. Трябва да го вкарва, сега сам хватва на лъжи. Върни. То няма на кой. Той те ми с... Ивен излез, бе, остави го засада, бе. Не, той Йовен толкова грешки направи, ма толкова грешки направи, че няма на къде. Гледай. Късмет просто изкарахме. Сега гледай го, седи си напред, няма върни назад. За съвте. Иначе от 9 седеше на тече. Гледай. Няма кой да среща. Това ще е дуспа, ако го даде. Каква дуспа, той даже не е играл. Не, ако го говориш на свирна, аз видях, че свирна, ама какво свирна? Дуспа дава, его виж. Аз ти казах. Казвам, че... Ама той не е играл с топката в това време. Аз чух, че е свирна, ама не. Браво. Да. По-нисък таван не можаха ли да направят? Това кой води мача, бе? Това ни бедач. Бедача. Нори. Ами той от деве не да ским прави загрявката ми говориш. И сега бедач остава само да седи и да правиш. Сега за Гледай, гледай. Газ! Виж как се дава топката и така. Гледай като тъчна, Не, какво? Гледай. Върня назад, да. Върня на вратаря. Бе, стига назад сте играли, бе. Гледай. И добре ти я чакаш? Ами да, то...
тръгва на дрибъл и няма. Добре, че я блокираха, иначе никъде нямаше да отида. За Абе, Давид, какво правиш, бе, Давид? За какво беше това? Кой го среща, че да изрита? Ми обясни. Гледай го. Смятай колко е зле положението, че гунгата да го покетва. Добре, може ли да си пред него и да те проиграй така? Я ми какво ще прави сега. скъч по друго. Той няма сила да ритне зад центъра, смятай. Той по-хубаво там да изрита, отколкото да я даде на защитниците, защото правят такива тъпоти, че... По-малкият дявол е това. Кое? Ме това да го направи. Даде ли я на защитниците и веднага на някой от академики. Ами да, ние сме наши защитници, не са толкова адекватни. Не си малко стои Томито, да са сигурни. Иванчев остана. На стадион Пловдив съм гледал матч. Да. Аз като ти казах... Гледай средата, видите. Има нещо. Гледай, гледай. Ами те са второто по време играят, значи не знам колко минути. Не знам в този матч. 10-15 минути. Половината не знаят къде се намират. Това пас е засада. Гледай. Що не му даде тя жълт картон? Като свирна засада и той продължава. Ще ми да заведа колата. Да, ще му даде всеки се. Дай му. Да не се разкарваш по-съдбена с приема. Аз се сплача. Да, бе. Айде, задница, тук напред, право. Добре, че е Миро. И виж, и никой не тича с Миро да му помогне. Никой. Всеки чака. Ей, Добре. Ще прави фаул. Се пази. Това ми е много интересно. Сега, къде да закува ритм. Можеше да се обърне, да даде назад, виж двама има свободни, има само също един. Това е да се отърва. И на кой? Тя свърши.